Да, трябва да лазим тук. Кирил. Тук долу. И да. Аз съм тук в тази столова. Тук взимай. Това трябва да ска. Взимай Да. колкото можеш. Че да се направи. Има много алкохол, взимай. И кафе. Къде е алкохол? Тук на проверята. Пий кафе. Пие. Че е тук. Платки има тук. Взимай платки. Идем. Нещо друго. Алкохол има още тук. По масата има алкохол. Безязни има. Е, тук още алкохол. Кое е това, кое е това нещо, брат? Ел. Яла, виж тук при мен. Не знам. Сега тук сме нагоре по трабата. Чувам бебета. Тук е мутанта, май. Нали, тук беше мутант. Не точно тук. Ми къде? Не, бе, тук май беше някъде. Да. Той има значение. Виж колко пюрета има. Къде е? Е, тук. Той май Армзи това. Не вече. Дали бе? Май Армзи беше. Ей, там е. Ей, чистини бебета. Ти е лесно умирата. Майко как бъктат, ма. Лесно, Свалиха ми броят. Не, лесно умирата. Други живи няма. Сега тук е вечината отвънка. Виж кога има тук ешка следимо. Къде е? Тук в мутант. Да, ма той го няма тук. Не, Армзи е това, май, брат. Може? Да, Армзи е. От синьото. По гласа го познавам. И тук има май една Вирджиния умряла. Да. Дай да оправим брадовете. Готов ли си? Сега съм малко стреляли. Дали ще мога да мине от тук? Им се вярва. Майко. Свали ми половината такова, брат. Умря. Че аз взема да си го дигна малко, че ми свали да е. Това не мога да взема. Не мога. То тук има още един път, бе. Тук има само стая пълна с помивки. Да, ето я, брат. Стая пълна с помивки. Какво е това, бе? Неки моливи ли после? Това май Тимито го е правил. Дръста, Тими, идваме. Идваме да те спасяваме. За едно дядя ще се жертваме живота. Да, бе. Че да изваря аз катаната. Ще и аз. Каква е тази песен?
Тук има ли някакви работи? Няма нищо. Добре, каква е тази скала, бе, брат? Това е талисмана на канибалите, сигурно. Тогава в тази аптека вземем хапчета, малчета. Не, тук това не е аптеката. Не, това е друго. Нещо всичко са правили. Да, това е то... Та машина голямата. Тук има някаква такова. Ето е машината, дете. Той някой го е рисувал. Чим пак. Чум канибал. Да, това е оня Митак. Митака, да. От таковото от Нотингс. Езика Митак. Това Митака къде е? Той е там, май. Ма дай тук да вземем нещо. Има ли нещо тук? Да Аз взех нещо. Кое е това? Няма ли тук някакви работи? Тук може да седнем. Нищо няма тук. Тук. Чай сръбна малко. Тук на къде сме? Тия пюрета не мога да ги вземем, ба. Виж къде е Митака? Къде е? О, Митаче! Ко става? Митака се откилява. Трябва да вземам пръстата. Ама бяхме от тука. Кола. Тук има бебета да еба. Много. Уй, как ми изкараха къла, брат. Мамецата ти, бебешка. Че не умирала, беба. Отребахме ли? Да. Кой е това? Барцали? Тука сега сме на тука. Тука няма нищо. Има хапчета тука. Ма аз не мога ги взема. Как ги наредих. Къде е? Виж как ги наредих, бе. Чай, тука не мога да няма нищо. Алкохол. Казах ли ти? Къде е? Ето го. И парцали. Два алкохола. Аз мене имам 7. Аз имам 4, обаче аз правих молотовки и там стреливане. Ето тука сме. Тук ще е тимето някъде. Да, ето го вътре. Чай да го взема. Тими, синко. Тими. Той е станал лешо, е. И това как ще го съживе? Те луди ли са? Да. Взимаш си зечето. Взимам го, той че черепа му пръснат. Але сега болешно ти шипо и там. Ще бъдат да е. Направо му изчупи врата, брат. Сега ние хубаво го взехме, ма... Следва нещо лошо. Другия ще го е тук на тази маса. Да. Закача. И трябва да се бим с лея мутанция. И не знам как ще ги победим. Така. Помогни ми малко. Не мога. Сложи системите, едната там, едната там. Играчката му сложих. Въпреки че не беше изгубена до край, май. Моето остава един крак и две ръце. Почваме да сгубяваме. Другия ти кабели там. Почваме да сгубяваме лего играчката. Газ. Той няма търпение с съжвите ми. И после ще му взе си едно нещо от другото. Да. Само че му трябва друго тяло сега. Я влезни вътре, бе. Браво. Кой е да се спасе с една... Знаеш кога ще влезна. Да. Сега имаме голям... Чай, на тук какви сте стаи, бе?
Тук трябва златната карта. Ела на тука, ела на тука. Въй, виж го Това жена ли е от? Нека пидерас. Че да разгледаме на тука кой има. Трябва ми златна карта. Давай, ще я вземем, къде е? Дай разгледаме тука първо кой има. Да, тук някъде трябва да е. Тук има Митаков. Ай, майко! Два Митаков. И бай Иван, комшита. Бай Иван, какво правиш? За тебе! Бе, Митак. Яла тука е Митак. За колко трябва на Гошо войната? Вие си трябва да удариш. Стотинки има тука, змей. Ще взема фанта да пия. Че спе едно кафе. Добре, на друга ли? Тук има някаква стая. Тук има хапчета, мапчета. Ние откъде дойдехме? От тука дойдехме, нали бе? Да. Маля, но тук има много стаи бе, от... Или те са едни и същи. някъде трябва да е жълта карта. Чай, дай видим в тази стая хапчета кой има. Парцали, платки има, хапчета аз имам. Защото къде взима... Ела тука! Та голямата стая чуваме за това мутано големия. Да, ама... Не, дай първо да разгледаме на тука и тогава. Тук има сейф май. Не, няма. Дай бе, тук имаше още някакви... Още една стая имаше тука. Или се бъркам. Не, бъркам се, това е. Това е, давай, на тука сме. Готов ли си? Не. Подготви се, брат, подготви се. Не знам как се подготвя. Чай да направим малко... тако от алкохола да направим молотовки. Имам 5 бомби, 4 динамита, една молотовка. Я ще направя още 5 молотовки. Малко ме е шубе да ти кажа. Не. Така. Газ. Чай да как моля да се направя броня. Виж артиста колко прави. Чай да се направя армаро. Деди, виж как съм грозен. Ти за това ли говориш, бро? Идам, сега живи ти. Деди, виж как съм грозен. Аз направих някакъв армар, брат. Але. Господ пред нас и след него. Амин. Тук е поне голямо мястото. Виж каква пещера, брат. Отдолу. Голямо мястото ли? Той не е хубаво да е толкова голямо от жигим коре сега. Чекай стръки мотка от кръв. На това момиченце. Вай, страх ме да го наближавам. Вай, наближи го, брат. Как си играе този самолет? Добре, сега за само на тебе така, аз се подготвям това. Газ. Деди. Вай. Ай, далее. Кейка. Самолетчето идва. Не, виждаш ли му? Да, виждам та, как се разкарваш. Добре ли, да го отребали тук да още маника? Не, то май не може. Я прави да го засечеш. Брат! Мале! Ай, майко... Аз забравих вратите да си направя. Трябваше тук да направим сейф. Трябваше тук да го направим сейфа. Не да ти каза порано. Майко. Направи на палатка, тук направи.
Напред на подкаст се занимавам. Добре. Да залепе бомбата. Тук не ми дава да сложа. Няма нищо газ. Гърми. Ча да го запалим малко. Уи! Бе, Криско, ще умреш. Варди са малко. Да се вадя, тя да към мен. Те към мен идва. Мале. Той ще да му го трябва това. Вижда той кунг-фу. Идва към мене. Пали мотовката, пали мотовката. Мамо! Умри, гад мръсна. Той почти умрява. Да, сигурно. Бе, това ти са... Ко направил? Виж, ще отрепи, брат. Дръпни са, бомба! Аре, това няма ли да умре, бе? Умря? Ес! Не е умрял. Живо е. Живо е, не се доближай. Борва! Анатема. За построя да го ебам мангала. Ти нека се намереше приятелите. И не можа да го запаля. Бебета! Анатема. Умрява, пирас. И не можа да го оцеля с бомбата. Оа. Потръсах малко. Къде е? Къде отидел? За тебе. Уи! Айде. Той не си взема почти демидж. Направо кунг-фу. Да. Кунг-фу панда. Но чак. Аре, чай ще използвам стрелите. Мамо! Ох. Под мене минава да еба. Умирела мамицата ти. Къде? Описиран също, ще го убия с ръце, ще го убия. Да го ударя ли, отблизко? Да. Удари го. За да се запали. Къде? Ще го ударя сега. Я умирай това. Ударих го. Научи го за... Пали го. Айде. Аре, това няма ли да умира? Ти имаш ли алкохол нещо? Да, имам мотовки 5-6. Давай, пали го с тях. Аз нямам, моите свършиха. Да го удрям с брадвата. Аре, това колко кръв има. Той вече е на отказване. Няма сили вече. И бати шурикена. Още не се палиш, ова. Бе, изкочих се. Докато го трепим да ева и... Звяр да ева. Има измами къс скочи.
Ко да го ударя вече, той няма Ай. Умре ли? Да. Сега го трябва да правим. Че е взимал страни. Сега трябва Кой трябва да вземем след това? Цялото трябва да взема. Ей, ще го тура! Идвай с мене. Чакай малко сега. Ей, сега да отрепате лапи тук. Тия лапета. Че, за кого носиш и тила? Или ти не го носиш? Офе. Йо. Само аз го нося. Пея момент да открива телефона заради, че бутна газа това заради се. Викай по-внимателно, защото ще ухвърля сега. Ай, ще си отвориш. Чакай малко, Артика избяга. Тук съм. Чакай, че имам 5-6 миткота применил. Тая карта как мога да взема? Той май не трябва, не знам. Не, за тук трябва ни карта. Май тук да вземем. Чай да го сложа. Видя ли го това? Да, ливе, сампле. Ей, картата. Ма тази карта за тука ли е или за... Не, тази карта е за артефакта. Тук е с стотинка. А не, с карта е, лад. Отворих Г. Имам 2 карти в мене. Ти май са само 2 карти, бе. Та карта, дето сега взех, е за лодката. Май да. А тук на къде отиваме? Тук е дупката. Че в дупката ли трябва да им? Вайдава. С къде отивам на... Отиваме сега. Сега отиваме към на то... това зимното, голямото, да? Но сега с това отиваме, че го правим. Не знам. Аз знам какво правим. Добре, давай тук. Нали има едно да взривиш самолет Да, и друго да спреш артефакта. да. Кое ще изберем? Да взривим самолет или да спрем артефакта? Кой ще е по-добре? Не знам, май ще е да спрем самолета. Добре. Едното е да спрем самолета да вземем... То тяло ние няма да ходим да вземем и то така ни го прави играта. И да се едно, че взима друго тяло, за да съживи Тими. Ново тяло, чисто тяло. Както направих така с сина ни. Да. Давай. Надолу сме, да лева? Май да. Това как си по-бързо сменял? По-мъчна съм. Ти излетяла. Бронята ми е унищожена, брат. Твоята? Моята е малко половина. Моите им останаха само едно и още едно остана, ама то другото не е Без останало. цяло. Чай мога, ти къде избягала? Тук съм. Тук къде сме, ама? Тук да, това трябва да го отворим. Тук дали не е артефакта, брат? Не знам, мъж. Опа. Ко? Близо се затворила. Тук? Сега на къде сме? Ме натрей. Или надолу? Да видя. Виж. Ма ние, ако ще гледам, ма давай, да. Давай да разучкаме. Това не мога да се щупи. Дай ще видим дали не сме на тука. Май сме на тука, да. Ще видим, да видим дали сме на тука, ако не сме ще се върнем. Тук трябва с динамит. Не. Ко? Тук сме. Ко? Да, на тука сме.
Това сманато и нещо. Какви глави? Майко! Не ми се идва тук, брат. Но тук сме, обаче. За жалост. Веки грозни работи има тук. Направо. Вие тук още някакви... Представяш си, кажи мириш това. Виж кръст, брат. В гърлото му. Вей. Не, за какво на хора? Компютър, трябва да седнем да играем The Forest. Докато сме в The Forest. Тук има ли нещо в тези стаи? Обаче сигурно тук е било на този остров някаква такава база за някакви експерименти, нещо е станало. Да, някакъв... Те са пробвали да направят мутант. Някакъв експеримент е станал и станал цял мутант и ги е избил всички и са станали канибали. Тук не може да видим експеримента, бе. HDMI. Това е звалята чинска, много толкова стана с климачи. Добавя ли климачик? Че точно да бъдем духа тук. Динамити. Ко разби това, Това не е динамит. Това са фойерверки. Ко става тука луд? Мърда няма тук мак, само удръж. Е бил майката. Сериозно ли? Ще чи. Викам, че напрецакаха, брат. Я в консола. Тук сме. Том. Езитъм. Това ли ще е тази лаборатория, бе? Не знам. Ти нарочно го направи някакъв самотен остров, да може, ако стане нещо, много не стане работи. Това е, че имало някакво друго дете, дете е било така като Тими и затова нас са насвали да вземат Тими да го направят. Така обаче не е станало явно нещо. Добре, а това ние що не го виждаме от нашите къщи, бе? Найди. Тук май можем да вземем артефакт. Да, ама не е тук артефакта, той е другаде. Къде? Да, той е другаде. Сега, това е втората версия, това е първата версия. Ако искаш първата да изберем. Аз не знам какво направих, ама... Какво направи? Давай първата версия. Activate. Аре, бе, ко стана? Да, държи. Сега се барим някакъв нов самолет сигурно. Да. За да направи втората версия, трябва пак да се връщаме, май. Май трябва пак от начало. Сега се чудим. Няма какво се чудиш, газ. Вей. Това е гръмна в нас, брат. Това е гръмна в нас. Айде, самолета. Другата версия май изобщо да не спасяваме Вей. Гръмна ми ушите в Артик. Така бяхме ни. Стана ли ти черен екран? Да. Айде. Is by Crashed Game. Не ме. Onware, what? Другия месец. Една година по-късно. Една година. И какво ще направи една година? След къде цепим на сцената с брадвата и... Пък другата версия, ние сме самите Тими.
И сме в някакъв град, ли, ко беше там? Тимито е къде? Виж го горе, тъпашунка. Тук сега снима дет сме оцеляли на този остров. Избрадата, виж? Това е един стила. Ей, ще е грозен топ. Помочира. Тимито получава някакви тикови обаче. Получава, той за да види костен. То не е нещо грозен. Станал е мутант Тими и заразил целия град. Баш тук ли ще цепим? Вие същи дървенца. Давай, че да цепиш. Айде, цял живот цепи от дърва, погрижи му. Той ни само на бъга го карахме. Да. Сега, представяш ли на истинския живот се случи? Трябва да го направиш това, да избягаш от този остров. Той им затига дървото. То нещо. То нещо видя. Айде. Тия хората даже не помръдна. Айде. Айде. Сега? Ти му си не дам. Кажи кое ще стане. Стой ти ми. Тя, сърцето ли ти гръмнала? Айде. Това му е цяла вечност. Оживя. Нещо му стана на момчето. Finish game. Форест. Сега въпросът е, ние къде ще сме? В банята, ще се къпим. Ето го, това е... Това е Тими, сега в момента ние сме Тими. Така ли? Да, виж сега, виж погледни в огледалото. Видя ли? Ой, да. Иска е белега. Ма сега тук какво ще стане? Виж сега какво стана на стената, брат. Разучава кой е станало на този остров. Виж как хлопи. Айде. Почна са пак. Въй. Това е много гадно, брат. Че тук е в града да е, Няма, той ще се оправя.